А сега внимание към рубриката Новите известни. Тази седмица Ивайла Тодорова, по-известна като Ивайла Евтинджоса, с огромно чувство за хумор. Тя смело показа в социалните мрежи, че може да изглежда, да изглеждате добре облечени както за 1200 лева, така и за лев и 20 стотинки. С Ивайла ни срещат Василена Гръбчева и оператора Милен Цанков. Бях на шопинг в Милано и е време да ви покажа какво си купих за 10 лева и 20 стотинки, опаковано в тази луксозна трубичка, която мисля да пазя до живот и да съобщава дори на моите внуци. Когато ме питат, слушаш ли Чалга, обикновено им отговарям, ти ще говориш ли съм. Аз я пиша. Да, писала съм и Чалга текстове. Единствено дете съм и майка ми ме родила на 39 години. Келещите в групата в детската градина казаха: "Да, ти е дошла да те вземи." Здравейте, аз съм Ивайла Тодорова, на 28 години, родена, израснала и върнала се да живее в любимия си Казанлък, журналист по професия, но тиктокър по неволя. Здравейте, приятели! Две нощи не съм спала, след като сътворих това коштунство и се облякох отгоре до с чисто нови дрехи. Затова днес ще се обличам Евтинджос отгоре до долу от втората употреба. Всъщност моята TikTok кариера, разбира се, сложена в големи кавички, е плод на нелепа грешка от моя страна. Аз от дълги години се подвизавам в Instagram, но с TikTok не можехме да се сприятелим. Смятах, че е насочен за по-младежка аудитория, така да се каже, и реших в един момент да ползвам приложението просто за да монтирам на него видеа. И поради техническото си невежество някак си съм публикувала едно видео, в което с доза чувство за хумор представям покупките си от магазин Втора употреба. Два дни по-късно, когато влязох в профила си, установих, че съм се здобила с стотици хиляди гледания, нови последователи и много молби да продължа да снимам такъв тип видеа. И си казах: сама отвори кутията на Пандора, ще си носиш последствията. Та така създадох рубриката Евтинджос, в която всъщност основно представям модни придобивки от магазини Втора употреба или пък много бюджетни такива. И 28 години успях да се опазя от това да имам срамни прякори, докато сама не си създадох такъв. Така че в момента известна група от хора в TikTok ме познават като да, Ивайла Евтинджоса. Здравейте, приятели! Днес съм канена на едно събитие. Разбирайте, да плюскам и да пия без пари. Така че трябва да си спретим някакво Евтинджос аутфитче. Мисля да обоя тази сатенена гаща, която нямам идея как се е появила в гардероба ми и така като се замисля, най-вероятно съм е свила от някоя приятелка, но по-добре да крада панталоните, отколкото мъжете им, нали така? Идеята на тези видеа са най-вече да носят забавление и да са разтоварващи. Що се отнася до въпроса дали пазарувам Втора употреба, основно пазарувам Втора употреба и това е вече в продължение на повече от 20 години. Имам много дълъг стаж и съм ветеран в бранша, както се казва. Здравейте, приятели! Тук е Вайла Евтинджоса. Днес ще пресъздавам сватбената ми визия, докато роклята все още ми става, защото в семейния живот никога не е гаранция, че бирено щембе ще бъде при съпруга. Понякога е при съпругата. Само да ви предупредя, че не сте готови да видите тази скандално луксозна бучевка визия, за която съм платила толкова колкото вие плащате за порция цаца и тройка кебабчета на Слънчев бряг. Та-да! Всъщност любовта ми към вторите употреби е може би запалена от майка ми, защото от 4 годишна посещавам такива магазини. Аз съм родом от Казанлък, както споменах по-рано. А Казанлък е известен като меката на вторите употреби. Тук има повече втори употреби, отколкото магазини за нови стоки. И съм ги посещавала от дете. За никого не е тайна, че децата на 90-те сме родени в трудни времена, в които семействата не разполагаха с много сериозен бюджет, така да се кажа. Родителите искаха да радват децата си с нови играчки или дрешки и редовно посещавахме магазини Втора употреба. Така че още в детството си аз съм се освободила от този срам и притеснение, че нося върху себе си дрехи Втора употреба и по никакъв начин те не влияят на самочувствието ми. Дори охапах една жена заради един комбинезон, който вярвах, че много ще хареса на майка ми. А най-нелепото нещо, което съм си купувала Втора употреба, е урна на покойник. Защото просто я помислих за ваза.
искам да покажа на хората контрапункта на цялата тази цифромания, която триумфира в социалните мрежи вече години наред, и тази луда надпревара, в която са се впуснали всички хора, които имат известен брой последователи, да показват колко скъпи са дрехите им, колко скъпи са автомобилите, домовете, дори храната, която хапват. Аз реших да правя точно обратното, да показвам, че и облечен за 2,50 човек може да изглежда не лошо, и тази философия съм успяла да я пречупя не само през гардероба си, а и в бита ни като цяло. Девети клас издадох книга, която в момента, който притежава, умолявам да изгорим. И също така съм спечелила всички възможни ученически литературни конкурси и олимпиади, които съществуват в България. Мъжът ми е с 2 години по-млад от мен, заедно сме от общо 11 години, а миналото лято го прецаках и се оженихме. По известно време битуваше някаква заблуда, че всъщност това е истинския ми глас и не можеха да повярват. Това е филтър, който прибавям към видеята, защото смятам, че подсилват комедийния ефект и просто ми се струва по-весело по този начин. И много често ме критикуват и искат да чуят истинския ми глас. Ето сега имат възможност да го направят. А другия хейт, който е насочен към мен, е, че не съм редовна и не се отнасям достатъчно сериозно към заниманията си в TikTok, но на тези хора, разбира се, бих искала да кажа, че вкъщи не вечеряме лайкове и шервания, и аз като тях съм съвсем нормален човек, който трябва да работи от време на време, и TikTok е просто хоби. Здравейте, приятели! Всичко в тази държава поскъпва, само аз не, така че да се обличаме в кинджос. Днес не отивам за красата вицел да пия кафе с една дружка, така че ще му видят повече хора, значи трябва да изглеждам по-оксозно. Пак ще сложа този панталон, който много добре знаете, че ми е от Милано, сторното к теба. Аз не мога да кажа, че правя кой знае какво с моите видеа и възпитавам или пък давам съвети за по-добър живот, но онова, което може би остава невидимо, е по-скоро хората да не определят своята себестойност спрямо вещите, които им служат в живота, и да не определят самочувствието си по този начин. Това е моята основна цел, освен забавлението, просто да им кажа да бъдат уверени с това, което имат, така както аз правя. Аз съм окей с всичко, което имам, но и с всичко, което нямам. И с тази ефтин джоз визия за около 100 кинта отивам да изпукам 1000 лева за сметка на мъжа, защото си го заслужава. Да, позабавлявахме се с Ивайла Ефтинджоса. Сега пускаме много скъпа реклама и след това се връщаме в студиото.